И никога не сме го спорвали. Цигани сме, без държава, нема кой да управлява. Цигани сме, без държава, нема кой да управлява. Едно, две, три, четири, вече, седем, осем, девет, десет, десет, девет, седем, осем, шест, пет, четири, три, две, едно. Баба Рогоска ще ви освети по въпроса за водната зеленонога кукочка. Не всичко, дето е така, е точно това. Да ви казвам, идва у нас един ловец да му гледам на бъдещето и за армаган ми остави на водна зеленонога кукошка. Цял ден го попърва с рал да му да му измъкнем перешините и не можах. Накрая се досах и го драках, за да не умряла лисица. И пак цял ден говори това нещо, дата се свари, то не може да се свари. И така всичките ми родни накрай се опитаха да идат и разбраха, че това въобще не става за ядене. Покажи ме. По което се заключава, че това въобще не е водна зеленонога кокошка, ами това е един оден лампир и драко. Всичко хубаво, само дето не разбрах. Нищо не казахте за изчезналото мюре. Едни наши роднини от влашките тела достоверно съобщиха, че в едно блато се съгледали и разпознали изчезналото тю мюре. И мюрето било живо и здраво било. Звучи ми смешно, куфо шири думи, всичко е вече спомен помежду ни. Може би съм наивна, влюбена и нещастна, но и през сълзи дори любовта е прекрасна. И не говори за тези дни, за дъха на нощите горещи. Всичко до сега е било лъжа. Мислех, че за теб съм важна. Морнина от чужбина, ми дойде на гости, ми донесе подарък. Ето тази свирка, предназначена за мамене на диви патици. С тази свирка цялата наша лъвна дружинка ходихме няколко пъти на дигата и се опитвахме да мамим диви патици, ама те... Птиците обаче прилитаха над нас, без да обърнат каквото и да било внимание на свирката. Тогава аз написах едно дълго писмо на моя роднина от чужбина. И само след цял месец неговия роднина от чужбина ни изпрати цял комплект от музикални инструменти. Така ние сформирахме цял оркестър за примамване и ловене на диви патици. Беше по средата на четвъртия такт на повторението на овертюрата, се зададе въпросното мюре. На 8-8-я! На кодата на овертюрата. На 7-ма беше. Няма значение! Няма значение! Със собствените си очи видях едно невероятно явление. От пламника на една птица висеше нещо подобно на връв. И аз тогава се сетих, че това не е никаква връв. Ами това е фитил за газена лампа. И че това не е никаква.